Здравейте, здравейте! Първо искам да се извиня, че вчера не можах да снимам влог, моите импровизирани влогове, защото денят беше много динамичен. Трябваше да се наглася всичкия багаж за Румъния, храната да си приготвя. Ани също трябваше да нагласи и нейния багаж, на малкия багаж, защото остана при баба и дядо. И сега е време за една лека пъмп тренировка в една хубава зала. Ще ви покажа и залата. Тя се намира в Русе и е на Мартин Русанов, Flex Gym. И така, отиваме да тренираме с Ани. А след това към Букурещи. Ще ви държа в течение какво се случва от днешния ден, защото и Кантара е днес. Общо взето ден 5 ще компенсира липсата на ден 4. От после. Вече сме в Flex Gym Русе. Powered by Born Winner. Анито си скучае. След малко тя ще е главен император на пъмп тренировката. След пъмп тренировката имам позинг, който трябва да пратя на моят треньор Фран Еспин, да се претегля колко килограма съм, защото от тази сутрин вече зареждам. Здравейте! От тази сутрин вече зареждам и да видим как се движа с зареждането. След малко пъмп тренировка. Пък аз започвам обратно броене от 3. Трима има до мене като животни. Брой 2, 1, така ли стана? В световен мащаб рап не остана. 0, боята стана. Рима за рима, брат, рана за рана. И какво каза колега, идваш с ансамбъла. С балета хайлайф на гала спектакъла. Родена в катала, музика се разцъкала. Днешната тренировка ще е много лайт, да се каже. По едно упражнение за мускулна група за горна част, само 3 серии по 15, но много леко, само да влезе кръв в мускула. Да видим как върви зареждането. И това е 15-20 минути продължение. Да не си мислите, че ще се убия нещо от тренировка. Предните 4 месеца трябваше да се убия наистина. Сега вече наистина са уникални тия машини на паната.
В принцип съм забелязал, че на паната в коридите ги правят за по-дребни хора. Мисъл, италианците са финни и изискани хора, които не са на големи размери. Съдейки по какви коли правят Ферари Ламборджини. И това са Ферари Ламборджини нови за мен, лично. Много добре ми пасват. Уникални са просто. Много интересна машина за трицепс. Всяка ръка работи отделно, унилатерална. Може двете заедно, може една по една. Аз, за да не губя време, правя двете заедно. Ето тежестта е лекичка. Но наистина много интересна. Тия паната ги измисля. Много интересен факт е, че винаги влезеш в една зала, веднага можеш да разбереш дали собственика е културист. Ако не е културист един човек, не може да направи по този начин зала. Най-добрите зали, фитнеси, не само в България, но и в света, се получават на хора, които са в спорта, на културисти, било професионални, аматьорски, аматьори. Ако ще избирате къде да търсите зала, берете в залата на някой културист. В България са много.
Вече сме в Румъния, в хотела. Настанихме се. Хапнах. И след час ще ходим на записване и регистрация. Но първо си почина, че си изморително да караш лека нощ. It's not your first rodeo, right? So this is how we're going to go tonight. I'm going to give the microphone to our head judge, Charika Gindi, who wants to say a couple of words to you. And then we are going to call you by divisions, by your name. So please, when you hear your name, just stand up, come over here. There are going to be some divisions that need to be hiding and waiting. So when you hear your name, you're going to come here, you're going to sign your papers and just keep on moving down for the music. You're going to get your hoodie and your hoodie bag, picture with your number for NBC News Online, backstage passes, photo and video. Регистрацията е готова. Номер 63 съм. Чакам да се запиша за боядисване. И ще има екшън. Прибираме се към хотела. Малко е хладно. Анито ме натовари като държавно магаре с 3 литра вода. 4 в раницата ми. В сака, всъщност. И който ме познае, знае колко обичам да вървя пеш. И се оказа, че това близо не е толкова близо. Няма 8 минути ходене. Предложих ти да нося сака. Иска да носи сака, обаче никога не се връзвайте, защото после ще иска нещо друго за мен. Ще каже, аз носих сака. Ти измий кутиите. Това е уловка. Но ви го казвам това да знаете, защото ние сме отдавна заедно и съм научил тия мръсни номера. Нямам проблем да измия кутиите, ама примерно може да ви купи едно розово якенце. Якенце. Замяна. Розово якенце на Олимпия за 150 евро. Да. Ако беше лейца, съм съгласен. Беше много симпатично. И по-късно ще ви подосаждам пак. Като се прибера до хотела. Аз ще отида да тренирам и ще оставя манира. Супер. Време е само за мен.